Протестът е култура. В съвременна България това, което се случи след 1989 година е точно обратното на това, което се очакваше. Народа стана пасивен, обществото се атомизира, хората спряха да ги интересува политика, демокрация, те станаха граждани просто на хартия. Ние всъщност сме поданици. Протеста съживи нещо много съществено в българския народ, събудиха се и един по един те започнаха да се интересуват от нещата, които са извън тяхното битие, които засягат всички нас като граждани на България. Протестирам, защото съм българин, протестирам, защото е мое задължение, протестирам, защото това трябва да се случи и защото ние трябва да бъдем единни, защото не може един изолиран политически елит да ни налага на нас, гражданите, какво трябва да правим. Протестирам, защото срещу нас има много сериозна структура на власт, която ни забранява да се движиме свободно, да говориме това, което искаме, забраняваме и да бъдем такива, каквито искаме, изгонвани, дали ще сме в чужбина или в собствената си държава ни гони. Протестирам, защото вярвам, че бъдещето, на където сме насочени сега, не е нашето бъдеще. Протестирам, защото искам, когато аз имам своите деца, те да знаят, че аз съм участвал в нещо съществено. След оставка започва заздравителен процес. Идват избори, рестартира се, регенерира се демокрацията на България. Вдъхва се ново доверие и полека-лека се започва да се изчистват всичките тези хора, които не заслужават да бъдат в публичния живот на страната. Съживява се общността, съживява се публичната свобода, която ние всички притежаваме като граждани. Сплотява се, консолидира се обществото и правиме първата стъпка напред. След оставка, който и да дойде на власт, няма да може да се държи по този същия начин. Те ще се държат много по-ограничено и ще изпитват респект спрямо гражданите, защото ние сме един колектив. Ние можем, въпреки това, което непрекъснато ни се налага в медиите, в беседки, в разговори с всички, ние можем. Ние не сме безсилни, това е нашата държава, нашия глас е важен. Първите стъпки са направени, основата е поставена, остава просто ние да си повярваме, че ние не сме безсилни, че това наистина ние може да го постигнем, но трябва да бъдем едини и трябва да го направим заедно. Мечтая за България с много по-ясен ориентир за бъдещето, с една нормативност, която не гласи само лоши неща да ни се случват в бъдещето. Ние може наистина да се насочиме в правилния път, стига да го искаме и да знаем, че от нас зависи всичко. Мечтая за България, която има много по-ясна връзка с миналото си. Мечтая за България, която знае какво ние сме преживяли през последните 69 години. Мечтая за България, която се гордее със себе си и мечтая за България, която е една европейска държава и върви ръка за ръка с останалите държави. На равнобудните студенти в България бих казал добро утро. Радвам се, че съществуват. Искам да знаят, че ги подкрепям лично и каквото мога бих направил за тях. Смятам, че те не трябва да се отказват, че те вършат много важна работа и те са лицето на всичко, което ние се бориме. Те представят визията за нашето просвещение, което досега ни е било забранено на държавно и на обществено ниво. И им благодаря от сърце.